Скъпи сънародници от нашата родина, дали сме в граница или в чужбина, нека се обединим в исканията си, без значение дали сме от най-левите, най-десните или най-откачените. Важното е да имаме разумството да поискаме минимална базова заплата за всички млади и средновъзрастни хора, за всички с увреждания и без. Говорим за една малка сума, която може да се включи в бюджетите за храна и хранителни стоки, която да отиде към всички в работещата класа и в третата изостанала класа хора. Защото без значение класата, всички, които страдат от неравенството и повишаването на цените, имат нужда от парична помощ, сигурно поне 100 лева или поне 60 лева редовно за хранителни стоки. Също може да се включат, също бих искал да помоля да се направи държавна програма за хранителни помощи, които да се донасят до домовете на хората, които имат по-малко от 1000 лева. Така че всички, с които получават по-малко от 1000 лева, да получават базова универсална заплата, Basic Universal Income, и хранителна помощ за всички домакинства по 1000 лева. Другото е да се забрани повече от 3 или 5 имота да има човек. 3 имота стигат за един, а всички останали имоти да трябва да се сложат или като магазини, или като собственост на други роднини. Понеже твърде много някои хора забогатяха с изкупуването и продаването на апартаменти. Това бих искал да помоля, да помогнем. Моля, споделете този клип с всички, които познавате. Нека дигнем общественото внимание за тази кауза.